Добре дошли в животът на един безработен инженер. Здравейте всички! За тези от вас, които не ме познават, казвам се Гюлчин и съм... Как трябва да се опиша? Много ме срам да говоря пред хора. И съм на 24 години. Да снимам едно-две видеа на година, евентуално в най-добрия случай, след което ги изтривам или скривам просто поради редица причини. Страх, срам, мързел и така нататък. Да, мисля, че е време да започна да следвам мечтите си, да, как се казва, да спра да плащам данък обществено мнение, май така се казваше, и да започна да реализирам това, което искам. И без това, като човек, който в момента няма абсолютно никакви ангажименти, мисля, че това е най-подходящото време, в което мога да започна. Та деня ми започна твърде рано. Сега е... Къде е телефона? Нямам го телефона. Момент. Много обичам когато си търся телефона. И се окаже, че край мен. В момента часът е 11:09. Станала съм в 6:30. Аз нито за училище, нито за университет съм ставала толкова рано. Ходих на фитнес и след фитнеса се прибрах. Та днес пак ще ходя на фитнес. Защо го казвам? През годините съм имала много опити да отслабна. Та с годините започнах да търся моето нещо, което да ми помогне, да сваля килограми, да се стегна тялото най-вече. И преоткрих фитнеса. Тренирах около година, свалих 20 кг. Та последните 2 години го карам много лежерно, тренирам както ми доставя удоволствие, ям каквото си искам, в умерени количества. Та реших, че е време да се стегна. И във времето, в което реших да се стегна, аз отидох на море и станах 80 кг. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че много трудно се свалят килограми, обаче за разлика от това много бързо се качват. Уж на морето не се броят калории, това са пълни глупости. Реших да покажа ежедневието си, реших най-накрая да се отпусна да започна да говоря пред камера, да спра да се притеснявам, защото съм изключително срамежлив човек и да взема вас, хората, които ме гледате, в моето приключение, в което ще стана една по-добра версия на себе си. Та, днес съм тренирала веднъж, корема ми кракой, и до вечера ще тренирам отново, как се казваше, дворазови тренировки. Аз съм модерна с дворазовите тренировки. Спирам сега, защото халхабер си нямам какво мога още да кажа. Кога ще се видим? След малко ще се видим пак. Аз надявам се, че няма да спра да снимам и ще го продължа това видео. След тренировка аз съм зверски гладна. Напълно нормално, но ми се иска да изчакам все пак още малко време за да обядвам. И това, което ще направя е, че ще си направя една доза протеин. Аз не обичам много протеина, ама някои хора знам, че слагат креатин в протеина, ама това няма да го направя. Креатина просто така ще се го спя. Да, пия креатин. Не е опасно. Няма да стана здрава като мъж. Ще го казвам просто, защото някои хора са с представата, че креатина сигурно някакъв зоб. Не знам, аз тези неща не ги разбирам. Как се представите момиче, който тренира с сравнително малки килограми в фитнеса, да пие една доза протеин. Една доза протеин на прах или една доза креатин на прах и да стане здраво като мъж. И разбира се, по-голямата част от креатина пада в мен. Това е нещо напълно нормално. И сега протеинчето. Това протеин ще се вкуси на сникърс. Нещо подобно. Ще го направя с мляко. Май няма си го пръчна да го правя с вода. Не, че е гадно, просто не е хубаво. Не зависи от протеина, вече. Когато това мляко го свършихме, 130 грама. Перфектно. На здраве! Завръщам се отново в кухнята. И това, което ще правим сега е, че ще си гласим месо за вечеря.
Пилешко бонфиле. Най-доброто. Лук. Малко лук. Защото много ще плачем, не за друго. Ако светна. Добре бе. Най-накрая лампичката на ширма да ми свърши работа за нещо. Тъй като месото все още не ми се струва, че се е размразило напълно, го слагам в микроволновата да се доразмрази. Ако ми кажа, толкова съм и ориентирана и халхабер си нямам какво ще снимам. Пускаме още един кадър от това. Защото сме инженери. Инженерна мисъл. Месо, лук и почваме да го вкусяваме с абсолютно всичко, което се сети. Общо взето става манджа с грозъци. Първото и най-важно, че много силно мирше тези поправки. Първото и най-важно нещо, сос от нар. Слагам сос от нар на абсолютно всичко. Най-мразя да съм мацам. Толкова много поправки, нито една не е за пилешко месо. Слагаме поправка, да има. Айде, още подправки. От джамбо за 1 левче. Сигурно вече 1 евро. Бъркаме. Слагаме още сос от нар. Унисос. Служи малко сирача. Нямам идея какво ще стане, ама... Гиганче. Пам. Виха. Чакай, бе, какво направите? Сложихме месцето. Кога ще се науча да ползвам главата си, да мисля с нея? Ще какво ще се получи. Това, което правим е, че отиваме на фитнес за втората тренировка за днес. Като днес първо тренирах сутринта корем и горна част, малко бицепс, рамо. Общо се развижих тялото, защото съм с зверска мускулна треска. Ако отидох да се поразкърша. Това път с компаника, с Дитка и Мери Байс. Аз съм с наколенка малко, защото за преден път имам проблем с коляното. Но се надявам, че скоро време това нещо ще го оправим. Но преди фитнеса трябва да минем през Kaufland, защото това коленче трябва да се поддържа с нещо. Ще се видим в Kaufland. Айде кажи, какво ще казваш? Нищо. Кажи, Отивам на фитнес. Отиваш на фитнес. Спорчанти с покупки. И какво си купи? Здравословня. Дай да видим. Плясали маслини. Това не са маслини. Аз съм малини. Малини, същото. Ами да ям днес кафето с захар, деца пълни. Дали бе? Не бе. Еми само 19 грама захар. Добре. Мале, колко съм ушала. Ако това видео ви е харесало, може да го харесате, да се абонирате, да натиснете камбанката, за да получите известие, когато кача следващото видео, което не се знае кога ще бъде. Ще се видим, все някога ще се видим пак. Чао!